Здравейте, жители на община Родопи. Казвам се Васил Кендов, финансист и също съм жител на община Родопи. Кандидатирах се за кмет и за общински съветник, защото от посещението ми на няколко сесии на общинския съвет забелязах, че има проблем с бюджета и средствата от него. Освен, че не се събират, тази година са събрани едва 55% от него, от гласувания такъв бюджет, той се и харчи без всякаква визия. Казано на прост език, като не се изпълнява бюджета, в нашите населени места влизат 50% по-малко инвестиции и да, естествено, те се добавят с кредита, от който бяха направени всички тези подобрения, тези улици, тези лампи, в които, окей, няма нищо лошо. Разбира се, това не може да бъде направена една такава инвестиция без заем, но доколко той е изхарчен както трябва е друг въпрос. Тоест, той си харчи без визия. Давам пример веднага. При направата на улицата в нея не се вгражда, да речем, оптичен кабел, който не струва нищо. Той е някакви стотинки на метър. Но той пък ви осигурява 5G. За хората, които работят вкъщи и ползват компютър, ме разбират много добре какво имам предвид. И ще продължим да бъдем свидетели на въпроси от сорта в Фейсбук групите. Защо ми спря интернета? Някой друг има ли такъв проблем? Ами да, има проблем. Интернетът спира, защото кабелите са над земята, а не са както всяка нормална европейска държава да бъдат вкарани под земята при изграждането на инфраструктурата. В тази връзка се получава един много интересен феномен. Ние не изпълняваме бюджета, обаче теглим кредит и финансираме другото нещо, лампите, които са LED лампите. Всичко това е добре, но тези LED лампи биха могли да бъдат финансирани от Фонда за възстановяване и устойчивост. Безплатно е, нали? А сега сме ги платили с кредит, който трябва да върнем, върху който трябва да платим лихва. Малка, но лихва трябва да се плати. Но е излишно. Това се опитвам да кажа, че е излишно. Тоест, кредит, всеки знае от вашите лични финанси, че кредит теглиш, когато нещо не ти достига. Нали? Значи, когато не си изпълнил бюджета 55%, ами вместо да хвърляме енергия в усвояване на кредити и теглини, да хвърлим енергията в изпълняването на бюджета, който, нали, ние с вас не сме гласувал го е общинския съвет. И кмета трябва да го изпълни. Но така или иначе не се изпълнява. Но не е само това. Нали, аз не видях никъде някакви обещания от предишните, т.е. някаква програма за развитие на населеното място. Нещо, по което ние сега да съдим, изпълнен ли е този мандат или не е изпълнен. Доколкото забелязвам, към днешна дата се кандидатират отново същите хора, които бяха и миналия мандат. Тоест, нали, ние няма как да получим развитие, първо, без пари, и второ, със същите хора, които ще управляват по същия начин. То няма друг начин. Не се виждат проблемите на време, както е в момента. Нали, знаете, че във всички населени места има проблем с транспорта. Има го и ще го има. Мисля, че скоро време ще има проблеми с боклука, защото депото в Цалапица е препълнено, но няма действие в тази насока и отново ще бъдем изненадани в един момент. Тоест, нали, мисля, че визията липсва в управлението на средствата и управлението въобще на община Родопи. Моята визия е да накараме общинския съвет да работи за нас и да дава по-добри отчети и наистина да кредитира с доверие добрите предложения, които гражданите дават, за да можем да вземем максимум от средствата, които се инвестират. В тази връзка гласувайте с бюлетина 63. Мисля, че визията, която ще предоставим, е доста по-добра от сега съществуващата. Благодаря ви.